години наградата печели Ради Данов от шахматен клуб Юрий Бендерев, град Перник. Наградите ще връчи Емил Младенов, президент на шахматен клуб Сливнишки герой от град Сливница. Специална награда за ветерани печели майстора на спорта от шахматен клуб Спортист Пловдив Кирил Митрев. Може да снимка само? Може, да. Благодаря. Награда за жени печели студентката трети курс Технически университет Елица Нгуен. Снимка само? Благодаря. Най-добре представил се от община Сливница Людмил Ставец. Сливнишки герой, 5,5. Десето място за Атанас Станоев, шахматен клуб Виктори, град Благоевград. Може само снимка? Девето място за Георгия Статиев. Осмо място за Филе майстора от шахматен клуб Найден Войнов, град Видин, Христо Велчев. Седмо място за Росен Илчов от шахматен клуб Юрий Бендерев, град Перник. Шесто място за майстор на спорта от шахматен клуб Виктори, град Благоевград, Марио Бутов. Пето място за фиде майстора от шахматен клуб Мариците, град Раднево, Кирил Бадев. Четвърто място за фиде майстора от шахматен клуб ЦСКА София, Георги Филев. Моля, ръкопляскания за господин Георгиев, кмет на град Сливница. Благодаря. Той ще връчи наградите на първите трима, най-заслужилите. С 7 точки, но с по-лош допълнителен показател е майстор на спорта от шахматен клуб Марица Изток, град Раднево, Методи Стойнев. Второ място за фиде майстора от шахматен клуб Абрет от град Разград, Ивайло Енчев. Студент шахмат, специално шахмат, Национална спортна академия, първи курс. И шампион еднолично, международният майстор от шахматен клуб Шумен 2005 от град Шумен, Сашо Николов. Виждате, географията е разнообразна. Надявам се до година да има представители от други градове. Даваме думата на господин Георгиев да закрие тази годишното 7-о издание. Значи, закривам тази годишното 7-о издание по шахматен турнир в град Сливница. Благодаря на всички, честито на победителите и ви чакаме отново.